Безплатни курсове по самоотбрана за ученици организира от днес Академията по Wing Chun в Пловдив. Откритите уроци се провеждат всеки ден в залата на улица Съборна, номер 13. Бойните изкуства са само един от начините децата да се справят сами с агресията. И тези, които са стигнали до школата на Сифу Станислав Багалев, знаят, че силата на ръцете се използва едва тогава, когато са изчерпани всички възможности на думите и разума. На това учи и изкуството Wing Chun. Тренировките са насочени към техниките за вербална, психологическа и физическа защита. Много често живота ни е много напрегнат, хората никой не се съобразява с другия и агресията избухва навсякъде. Така че чрез бойните изкуства смятам, че това е един от начините ние да се научим да се контролираме. Курсовете по самоотбрана са насочени най-вече към подрастващите и младите, а интересът става все по-голям, защото децата откриват в тях лесно приложими в ежедневието модели за предпазване от неприятности. Ставаш по-самоуверен в себе си и се защитаваш. Тук, в принцип, съм за първи път, специално за Wing Chun, но ми е интересно. Тренировките в Академията по Wing Chun са всеки ден от 11, 14 и 18 часа.